Заведете отново това, което виждате, е така нареченият Asus Phone Pad. Известен още с кодовото име ME371MG. Това е таблет, който всъщност представлява и много огромен телефон. Има microSD и SIM карта, които се намират ето тук. И разполага с 7-инчов IPS дисплей, резолюция 1280x800 пиксела. Всъщност ние ви представихме още преди около месец техническите му характеристики в пълният им вид, както и цената, която току-що беше потвърдена, която е 219 евро без задната камера. Тук точно така ще изглежда и самия таблет без камерата. Разполага с Intel Atom процесор Z2420 на 1,2 ГГц и видеокарта на Imagination SGX540 с 1 ГБ RAM. Машината работи сравнително добре и, както виждаме, няма насичания или някакви забавяния в интерфейса. И освен с стандартните Jelly Bean програми, разполага с SuperNote Lite, Asus Studio и Asus Story 3, софтуера на Asus, които са предназначени за потребителите, които искат да получат пълните възможности на този Phone Pad таблет. Изглежда малко странно, когато го държите до ухото си, поради големия му размер, но изглежда това така е модерно в момента да се правят корпусите на телефоните на пазара. По-подобно представяне и бенчмаркове ще можем да ви покажем съвсем скоро в нашите портали и най-вече в news.tablet.bg. Това е за сега. Чао!